Към 1 април по програмата за развитие на селските райони в сегашния период са договорирани средства в размер на 1 698 милиона евро. Това е малко над 58% напредък спрямо общия бюджет на програмата. Разплатените средства достигат близо 30% или 829 милиона евро. Тези средства са разпределени в 5 приоритета за развитие на селските райони. Виждате на графиката пред вас съотношението. Приоритет номер 2, най-общо насочен към конкурентоспособност на земеделието, в който са включени мерки, насочени към подобряване на устойчивостта и икономическото развитие на земеделските стопанства. Приоритет 3, в който са предвидени средства за добавяне на стойност към земеделски и горски продукти. Тук се е включена мярката за преработка. Тук са също групите и организациите на производителите. Приоритет 4, в който с най-голям относителен дял, в рамките на който са включени компенсаторните мерки от програма за развитие на селските райони. Приоритет 5, който е с насоченост отново към опазване на околната среда. Тук включително е мярката насочена към възстановяване на напояването, на напоителната инфраструктура и ефективното използване на водите. Най-голям относителен дял е предвиден за мярка 4 – инвестиции в материални активи. До момента пред Европейската комисия са представени и одобрени 4 изменения по отношение на правилата за прилагане на мерките и разпределението на финансовите средства. Целта е да се подпомогне по-успешното и ефективно прилагане на програмата. От българска страна са представени 5 предложения за изменение на програмата. Едно от тях е по подмярка 4.3 за напояване. Подмярка 4.1 са сключени 1466 договора с одобрени разходи в размер на 685 милиона евро и одобрена финансова помощ, възлизаща на 397 милиона евро. Това, което мога да ви кажа относно тези договори, са, че тук са включени проекти от втория период на прием, получили 55 точки, най-малко 55 точки. Включително тук са и проектите, които бяха договорени през 2015 година под условия, за които вече с заповед на министъра беше освободен бюджет и условните клаузи под условия отпаднаха. Така че тези ползватели на помощта вече могат да подадат заявки за плащане. Мярка 4.2, подмярка 4.2, инвестиции в преработка, маркетинг на селско-стопански продукти. Към днешна дата са сключени 270 договора за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ. По подмярка 6.1, позната като млад фермер, са сключени 1305 договора за 32 000 евро финансова помощ. През изминалата година се проведе период на прием по мярката и предстои да бъдат сключени нови приблизително 880 договора. Мярка 6.3, това е мярка, включена в тематичната подпрограма за малки земеделски стопанства. Подкрепа, която се предоставя, за да имат възможност стопанствата да разширят обемите си на производство и да навлязат на пазара с продукцията си, както и да укрепнат като по-жизнеспособни единици. Сключени са 1949 договора с размер на финансовата помощ 29 милиона евро. През тази година, съгласно индикативната годишна работна програма, предстои да стартира нов прием. По подмярка 7.2, насочена към основни услуги за населението в селските райони, са сключени 330 договора за 429 милиона евро подпомогнати разходи. В тази категория са включени и проекти от читалищата. По подмярка 7.6 за местни поделения и вероизповедания договорите са 89 с одобрени разходи от 25 милиона евро. Мярка 9, която стартира през изминалата година, така дългоочаквана, смея да кажа. Към настоящия момент са одобрени 7 групи и организации на производителите, които да изпълняват своите планове. Като одобрената финансова помощ за тези 7 сключени договора е в размер на 2 милиона и 780 хиляди евро. Предвижда се втори прием за малки земеделски стопанства по подмярка 6.3. Работи се активно върху достъпа до широколентов интернет в селските райони. През есента е предвиден и прием за къси вериги на доставки и местни пазари.